телевизия Европа, гледате Свободна зона, а предаването го слушате и по радио Европа новините сега на 105.6 МГц за района на София. Продължаваме разговора с генерал лейтенант Атанас Запрянов, който е заместник министър на отбраната. А, получи се една двусмислица в контекста на последната среща на върха на НАТО в Брюксел а, около идеите как точно да става финансирането на Алианса. Има ли нещо, което да е обезпокоително от гледна точка на нещо, което се прокрадна, че Тръмп е поискал 4% от брутния вътрешен продукт на страните членки да се отделят? Ако вземем в предвид а, утвърдените от държавните и правителствени ръководители документи на НАТО, няма такова решение за нарастване на вънните разходи на странните членки до 4%. Но! Но в официалните документи и решения категорично присъства ангажимента за нарастване на вънните разходи на държавите членки до 2% до 2024 година. Така че този ангажимент от УЕЛС продължава да стои като съгласуван, като договорен и той ще трябва да се изпълнява. В това посока е решението на нашето правителство от януари тази година, приятен национален план за нарастване на вънните разходи на Република България до 2% от брутния вътрешен продукт до 2024 година. От военно-политическа гледна точка като български анализ има ли нещо обезпокоително за бъдещето на НАТО, контекста на политиките на САЩ, водени при президента Тръмп? Отново ще отговоря категорично, че запознаването с официалните решения на НАТО навсякъде присъства абсолютно потвърдена ангажираност на Съединените Американски щати и на всички държави членки към Евроатлантическия алианс, към принципите и ценностите на НАТО, така че ако погледнем резултатите като документи, подписани, съгласувани, включително подкрепени от българската делегация, от българския президент, няма ерозията, за която се говореше, че НАТО е отслабено, че в НАТО има колебание, препотвърдено е единството на държавите членки. И тук а, искам обаче, за да не звучиме твърде патетично, да кажем, че все пак а, разногласията между Съединените щати и Европа по търговските въпроси, по въпросите на климата, по въпросите на иранската сделка. Да, всички тези политически несъгласия внасят известна дисхармония, но аз като експерт, който дълги години работи в областта на евроатлантическата отбрана, четейки оригиналните решения, съм спокоен, че а, препотвърденото единство казва, тези различия не трябва да повлияят на нашата решимост да изграждаме колективна отбрана и да имаме политика на сдържаност, както казах, по всичките направления, защото политиката на НАТО е на 360 градуса в решенията. Не е само Русия, тя е посочена като, както казах, потенциална заплаха, но не непосредствена, но и е посочена и Африка, и Близкия изток. Тоест, Евроатлантическото единство ето НАТО, например, по тези решения ще увеличи командната система, ще създаде две нови командвания, т.е. увеличава числеността на командните щабове и структури. НАТО ще направи фактически а, нова потенциална сила, така наречените 430. 30 бойни кораба, 30 ескадрили, 30 батальона с готовност за 30 дни да действат, което увеличава потенциала на силите за бързо реагиране на НАТО многократно, отново с цел повишаване на военните способности за сдържане а, по всички тези направления. Така че, а, мисля, че срещата на високо равнище до голяма степен трябва да разсее тези съмнения за дълбока непреодолима ерозия в Евроатлантическото единство. А, тук не говорим за дълбока непреодолима ерозия в Евроатлантическото единство, но аз все повече се убеждавам, че е на лице едно дълбоко недоразумение по отношение на публичното говорене от името на Североатлантическия алианс и съответно държавите членки. И в контекста на този сегмент от разговора, вие подчертахте, че Русия е потенциална заплаха, заедно с посочени Африка, Близък изток и така нататък. Но те не са приравними като стойност, степен и а, конкретика на а, неприятелските действия. Например, как наричате това, което се случи с Крим? Абсолютно са несравними. Да. Точно така. Но как го наричате? Какво на, е Наричаме то? го нарушение на международното право и промяна на границите с сила, направ... независимо чрез, чрез хибридни действия, което е неприемливо и което всъщност предизвиква политиката на НАТО за нарастване на военното присъствие по източния фланг, за увеличаване на военния капацитет за сдържане на една потенциална военна сила, която стои на нашия източен фланг. Промяна на границите с сила, как се нарича? Нарича се агресия. Агресия. Така се нарича. А Русия агресор ли е по отношение на Украина? Така е по международното право и по хартата на ООН. Когато отнемаш с сила територията на една друга държава, това е агресия. Когато една държава като Русия е агресор по отношение на страна, заявила категоричното си намерение за интеграция в Европейския съюз, а и в НАТО, означава ли това, че Русия е разгърнала агресия срещу разширено европейско ценностно пространство, в което принадлежи и Украина? Погледнато геополитически е точно така. Всъщност, успорване на евроатлантическия ценности, които могат да бъдат фактически приети от една държава, която се е ориентирала към евроатлантическо членство. Точно така. Точно така. Е, след като това е така... За това тези да... действия няма как да бъдат приемливи от да. политическите И няма клиента. как да бъдат оценявани и другояче, освен като агресия. И за това няма как да бъде признат Крим като неотменима част от територията на Русия, а не като част от Украина. И е, те... Как тогава, след като Русия доказахме, че е активен агресор, актуален агресор Спрямо европейско ценностно пространство. В същото време е потенциална, а не реална заплаха, след като тя реалността на заплахата вече е разгърнала с окупационно фактическо действие, отнемайки чужда територия. Ами по простата причина, че Севоатлантическия альянс отговаря и за целостта на евроатлантическото пространство. Е, да. И ние нямаме да. агресия непосредствена по отношение на държава членка на НАТО. Това е друг разговор, ако говорим за такива действия. Това е съвсем действие. друго. Да. Но тук говорим за агресия в ценностното пространство. Външната зона на евроатлантически ценности. Аби тук, според мен, официално е заявено от руското ръководство и от Путин, че те не приемат евротно-чистите ценности е и успокоен. Тогава Европейския съюз и НАТО трябва да кажат, да, Украина а, не е член формален на Европейския съюз и на НАТО, и въпреки че това е нарушение на международното право, Русия просто е потенциална заплаха, а не реална. Така е дефинирана политически. По силата да. на договорите, да. които съществуват в Разбирам. Европейски и НАТО. Няма как да Добре. я дефинирате като непосредствена заплата. От заплани. тази гледна точка а, вие сте представител на изпълнителната власт, заместник министър сте на отбраната. А, как оценявате идеите на президента Румен Радев, който е и върховен главнокомандващ, за това България да предложи, както той го е правил и във Варшава при посещението си при Анджей Дуда и при други форуми, за сваляне на санкциите срещу Русия. Аз мисля, че личните инициативи и разбиране на президента са едно. Следването на общата логика на европейската политика и политиката на НАТО е съвсем друго. Така е. България все още, все още солидарно подкрепя и решенията по санкционния режим на ниво Европейски съюз и политиката на осъждане на тези действия на Русия спрямо Крим на ниво НАТО. Така че като политически идеи, не е само президента Радев, който говори за санкциите и други политици се изказват, но за мен е важно, за нас е важно общата политика на Европейския съюз и НАТО, независимо от тези предложения, все още е политика на санкции и непризнаване на действията, които Русия е направила в нарушение на международното право. Така че Вашата политическа моето лично оценка... мнение е, че санкциите, санкциите са мярка в отговор именно на тези действия на Русия. Вашата политическа оценка за идеята да се свалят санкциите срещу Русия, каква е? Моето, моето мнение е, че те не трябва да се свалят, докато докато имаме акта на окупация на тази територия на Украина. И Европейския съюз е препотвърдил тези санкции. Ели това и позиция на Министерство на отбраната? Министерство... Докато трае а, окупацията на Крим, да не се с санкциите. Това санкцията. е съгласуваната политика не на Министерството на отбраната, а на България в рамките на обща политика за сигурност и отбрана на Европейския съюз, и това е съгласуваната българска политика а, с а, НАТО. Всъщност и в е, решенията, за които ви говорих. Вие казвате нещо страшно важно, че българската политика е да не се свалят санкциите докато трае окупацията на Крим. Правилно ли ви разбирате Така разбърът? както е дефинирана санкционната политика на Европейския съюз, такава е и българската политика. Докато трябва окупацията на Крим да докато не се Докато свале... не се реши въпроса с а, Крим, точно докато така. Докато трябва окупацията или докато не се реши въпроса? Докато не се реши въпроса с Крим. А това означава ли докато трябва окупацията или допускате европейски компромис с Русия и признаване на Крим за руски? А на този етап такива на този етап е обезпокоителен елемент. Такива политически въм, а, сигнали за този етап няма. И Европейския съюз, и НАТО се придържат към политика на осъждане. На при... Това а, е ли, така, осъждане тази. е така, но тезата, че санкциите не трябва да падат, докато трае окупацията на Крим, в сила ли е във вида, в който я казвате? В сила е за всички държави от Европейския съюз, тъй като политиката на Европейския съюз за външни отношения е единна и съгласно договора за Европейския съюз, външнополитическата дейност на държавите членки не трябва да бъде в противоречие на общата съюзна външна политика. Защото има един нюанс. До сега се говори, че санкциите ще продължават, докато не се изпълнат минските споразумения в които няма елемент, нищо не пише за Крим. Вие ни казвате нещо страшно важно, докато трябва е окупацията на Крим. Ние, Това е... ние имаме. ние за Украина имаме два, два проблема. Единият проблем е източна Украина, така. другия проблем е Точно Крим. Точно така. Така, че тези два политически проблема не се, по никакъв начин Крим не се подкрепя като част от Русия и не е припознат като част от е Русия. Тоест, последната преграда, която пречи да паднат санкциите, е руската окупация на Крим. Значи, това са два свързани елемента. Ситуацията в източна Украина и ситуацията с, да. с Крим. Така че как ще се развие общия подход на Европейския съюз по отношение на да. изпълнение на минските споразумения за източна Украина? И как ще развие обща европейска политика по отношение признаването на и, и на САЩ, разбира се, и на другите държави, на Крим като част от територията на Русия, са два елемента. Чакайте, има ли такъв процес на признаване на Крим като част от територията Няма, на Русия? Няма, той Руси? просто не е Тоне, признат. Той не е признат сега, но Тоест, казахте до сега. Казвам, че такъв процес... Има на непризнаване а, но, на ураганите. Не, то не е процес, то е констатация. Да, констатация. То това не е процес. Това е факт. На този фон обаче не мога да не ви запитам как си представяте европейската отбранителна идентичност и създаване на параметри на общи европейски въоръжени сили. Възможно ли е да се случва такова нещо? без Европейския съюз да е придобил параметри на федеративна структура. Това е точно така. Трудно би се постигнало създаване на общо европейска армия, без това да е бъде фиксирано в действащите договори на Европейския съюз. Но, но, това, че не могат да се създадат и да се финансират федерални общоевропейски сили, не значи, че няма механизми, по които Европа да увеличи своето военно сътрудничество и да създаде както военни способности, така и индустриална интеграция. Въпросът е, че това е възможно, когато абсолютно категорично се прилага принципа на обща политика в сферата на външните отношения и сигурността, защото армии или каквито и да е въоръжени структури, за да бъдат единен организъм или за да имат обща европейска идентичност, трябва да са функция от обща политика. А това значи от общи политически оценки. Така е, но, но в момента действащия договор, нали, така наречен Лисапонски договор, договор за Европейския съюз, позволява да се и там е записано, между прочим, в договора, че създаването на Общоевропейска армия е бъдещо състояние на Европейския съюз. Но, но, сте прав, че без развитието договорно или конституционно-федеративно на тази идея, тя не може да бъде реализирана краткосрочно. Но в същото време, това, което наблюдаваме сега и ние изпълняваме като отбранителна политика в България, създаването на общо европейски сили, като способности, има план за способности на Европейския съюз, където държавите са декларирали способности като принос в обща политика за да сигурност и отбрана. Има постоянно структурирано затрудничество, проекти, в които държавите Евро... от Европейския съюз на базата на действащия договор ще създадат съвместни способности. А, съвместни доброволно. Това е в... в бъдеще време. Не, това е непосредствено и 17 проекта вече за постоянното структурено сътрудничество, което значи военни формирования и военни как способности ще, когато... ще се създадат. И забележете, едно от достоинствата на нашото председателство на Европейския съюз беше, че ние а, успяхме да затворим, да договорим законодателния акт, за програмата за индустриално развитие в областта на отбраната Отлично. на европейски държави. Обаче... И там също ще има развитие на проекти, създаване на общи европейски на общи способности между европейски държави с европейски пари, които ще бъдат инвестирани. Добре. При Балтика вижда в лицето на Русия основна заплаха. Вишеградската група вижда друг образ и други приоритети на заплахи, като нюанси вътре в Европейския съюз. В самия съюз се води стратегическа полемика да бъде на три зони, както предлага Макрон, да бъде а, съюз на националните държави, връщане към една концепция от времето на Дегол, или да бъде федеративна структура. Вие самия казахте, че без конституционни промени, които довеждат до федеративна структура, няма как да има обща европейска армия във вида, в който си го Точно. Е като е точно, а в същото време надделява или поне се надига все повече вълна в посока на не на федеративна, а на а, съюз на национални държави, как, как ще изглежда общата европейска армия, когато... Всяка национална държава, макар и в съюз, ще има свои национални приоритети по отношение на сигурността. Вижте, а, нека да, да бъде ясно за зрителите, че нивото на политическа амбиция в Европейския съюз и ако прочетете глобалната стратегия сега на Европейския съюз, не е да създаде обща европейска армия с цел колективна отбрана. Аз каква цел? Това е най-голямото различие между НАТО, като военно-политически съюз, който гарантира колективна отбрана и нивото на политическа амбиция в областта на обща политика за сигурност и отбране на общите военни способности, които ги нарича Европейския съюз. И какъв ще бъде смисъл тогава ами от Европейска Ами тези европейски армия? сили всъщност Основната им е мисия е мироопазване без колективна отбрана, защото в договорите на Европейския съюз понятието колективна Къде отбрана. Къде ще се мироопазва? Примерно в, в, в всички точки на, на, на света, в Африка. А сега Скис... няма ли такива мироопазващи мисии? Има по тегидата на НАТО или... Има такива мироопазващи по тегидата на... Под О, не. Европейския съюз. Вижте, Европейския съюз тогава защо се правят създава капацитет, военен капацитет за пове... провеждане на военни операции по мироопазване в а, зони, като Африка, например, където НАТО не опира. В чат, да кажем, операцията на Европейския съюз. Нали? В Тоест... чат а... Франция или, ли е или, там? Или, примерно, Франция. не е Европейския съюз участва. Ама какви си или на кои държави? Еми, доброволно държавите допринасят във всяка тия една операция. държави, които участват в чат и са членки на Европейския съюз, в същото време членки ли са на НАТО? Не всички. Не всички. Европейския съюз и Кои е... държави от Европейския съюз не... участват в чат, които не са членки на НАТО? Еми, в чат. Ами, например, приноса на Швеция, на държави като Австрия, те не са членки на НАТО. Но те участват в тези операции. Със Например, воени. операцията, военноморската операция, както е в София на Европейския съюз, също. Тоест, Европейския съюз смята по глобалната стратегия, че тези военни способности, които той създава, са не конкуренция на колективна отбрана на НАТО, защото, а, какво са? А, са, а са допълнителни военни сили, които му позволяват да провежда независима политика в областта на мироопазването, на укрепване на сигурността или изграждането на капацитет за сигурност и отбрана в някои държави основно. Доста неубедително, защото това спокойно може да става и по други формати, но това, което е най-лошото, е, че времето за разговора свършва отново на най-интересния момент. Съжалявам. Защото, аз съжалявам повече, защото това наистина е разговор, който а, не просто трябва да се чуе, но за мен наистина трябва да се прецизира особен тип говорене като конкретизация, защото едно общество, особено когато е облъчвано а, с историческо и всякакъв вид деформирано псевдорусофилство, то престава да бъде в състояние да се ориентира в конкретиката на реални, а не потенциални заплахи. И когато се говори политически коректно, по начина по който, не защото вие го правите, очевидно това е нормата на говорене, хората се объркват. Спомнете си как беше посрещна доклада за сигурността в страната през 2016 година, прият миналата година на ДАНС, с каква агресия само заради това, че вътре имаше цитат, преписан от европейски документи, че някои политики на Руската Федерация са заплаха за Европейската сигурност. Ао, много страшно. Русия не е заплаха, казаха те. А всъщност Русия е заплаха. Е, да, е потенциална военна заплаха. Той го, той го да. казахме вече, с До... изграждане от нея да. военен капацитет в Черноморе в източния фланг. Добре. Русия, важното е, че е това, което каза а, генерал Запрянов, докато не се деокупира Крим, няма падане на санкциите и това, което Русия направи срещу Крим, е агресия. Благодаря ви за участието. Сега новини.